Здравейте и добре дошли в Корените на времето, поредицата, в която разказваме за древните легенди, обичаите и тайните, вплетени в българската душа. Днес ще ви отведем на едно пътешествие назад във времето, към земите на древните траки, към едно забравено село край древната крепост Кабиле около днешен Ямбол, където пролета веднъж почти не дошла. И ако не била една смела девойка и една мъдра възрастна жрица, може би днес изобщо нямаше да празнуваме Цветница. След дълга и изтощителна зима последвала тежка година без плодородие, в която природата отказвала да се забуди. Дърветата били без листа, птиците без песен, цветята без копнеж да се покажат. Хората в селото започнали да вярват, че богинята Бендида, покровителка на луната, плодородието и женската сила, се е отвърнала от тях. Всяка пролет жриците от Кабиле вплитали венци от върба, теменуга и люляк и ги пускали в реката, за да събудят богинята. Но тази година венците потъвали веднага. Знак, че богинята е разгневена или дълбоко заспала. Сред селяните живеела девойката Антела, сираче, отгледано от старата жрица Рена. Антела имала дарбата да усеща къде земята е най-плодородна и кога времето е най-подходящо за сеитба. Нейните съседи ценяли дарбата й и смятали, че селото им се слави с добрата си реколта, именно заради девойката, благословена от Бендида. За беда обаче, тази пролет Антела усещала само тишината на земята. Нямало нито помен от дългочаканата пролет и зараждащия се нов живот. Хората я търсили за съвети и обяснение, които девойката не можела да даде. Тя не усещала топлината на земята, както друг път. Старата и мъдра жрица Рена се опасявала, че има само едно решение, но се бояла да го сподели с девойката. Според легендата, ако богинята на пролета е дълбоко заспала, хората можели да я събудят само ако чисто сърце пусне венец с вплетени всички пролетни цветя в изворът на реката Хеброс, днешната река Марица. Изворът бил надалеч, минавало се през вражески територии и гори, пълни с опасности, затова Ирена се бояла да изпрати Антела. През нощта на пролетното равноденствие Антела сънувала как гората гори, реката пресъхва, а последният цвят в света, бял божур, увяхва в ръцете й. Пробудена от съня, тя отишла при Рена. Жрицата останала без избор и признала древната тайна. Антела, младо момиче с дълга руса коса, благ и смел дух, се наела с тази тежка задача. Въпреки дългия и опасен път до планината Орбел, днешна Рила, тя тръгнала с благословията на възрастната жрица Рена. Докато пътувала през гори, поля и села, Антела събирала най-различни цветя: върба за сила, теменуга за смелост, люляк за надежда и бял божур за чистота. По пътя си тя преминала през тъмни гори и стръмни пътеки, но молитвите на жрицата Рена я закриляли и тя останала невидима за врагове и хищници. Нито вълци, нито страх успявали да я спрат. С всяка крачка Антела усещала, че носи надеждата на целия си народ. Когато достигнала до извора на река Марица в Рила, Антела коленичила пред водата и вплела във венеца и кичур от косата си, най-личното и ценно, което притежавала, и така с молитва и вяра тя пуснала венеца по водите. Този път вплетените цветя не потънали. Те се понесли по повърхността на реката, преминавайки през всички селища по поречието й, където хората ги виждали и разбирали, че богинята отново ги е обикнала. Откъдето венецът минал, цветята разцъфвали, птичките запявали и пролета се завръщала. Делото на девойката се разчуло и тя била посрещана с почести дори в селата на племената, които връждували с нейното родно. Така казват, пролета се завърнала и в душите на хората, които не само не изторили зло, но я отрупали с дарове и пращали пазачи да й помогнат да мине през горите. От тогава
Венецът на Антела става символ на цветница и тракийската пролет. Всяка година в този ден хората сплитали венци и ги пускали в реките в чест на смелата девойка, на богинята Бендида и на пролета, която винаги се завръща при тези, които вярват в нея. Известни са и други легенди за произхода на празника, но сметнахме, че тази е по-малко известна и би била интересна за нашата аудитория. Честит празник на всички, които носят имената на цветя: Виолета, Роза, Лилия, Ваяна, Цвета, Ралица и на всички онези, които носят пролетта в сърцето си. У нас казваме: една птичка пролет не прави, но помнете, че една смела девойка успява. Абонирайте се за канала, за да ни подкрепите и да не пропуснете някои от следващите легенди. Бъдете здрави и до следващият път!